С нарастване на броя на заболелите у нас, геометрическа прогресия растат и фалшивите новини около ваксините. Оказва се, че фалшивите новини са проникнали и в училище. Започваме. COVID-център за интензивно лечение в София ще отвори врати. Кога и колко болни ще могат да се лекуват в него? И още. Тройно увеличение на желаящите да се ваксинират, след като зеления сертификат стана задължителен за някои места. В същото време протести срещу зеления сертификат за достъп до обществени сгради на много места в страната искат безплатни тестове и антителата да се зачитат. Акция на Икономическа полиция и НАП в Държавното дружество Автомагистрали изземва се цялата документация за строежа на магистрала Хемус. Има ли нарушения? Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосев. Добър вечер. Рекордна 14-дневна заболеваемост от COVID в страната. В пет области тя вече надскача 1000 заразени на 100 000 души. Това са Монтана, София, Перник, Видин и Габрово. При предишните вълни средно за страната заболеваемостта не надмина 800 на 100 000 души. Сега обаче за пореден ден сме над тази стойност. Това значи, че само за седмица ръстът е с близо 40%. Болничните легла на много места са напълно изчерпани. Пациенти от Видин се налага да бъдат превозвани до София, тъй като свободни легла в съседните области също няма. Големият проблем обаче е, че лекарите и медицинските работници не достигат, за да се справят с огромния брой пациенти. Ситуацията е много сериозна. Най-висока смъртност последните две седмици има във Видин. Тя достига 55 жертви на 100 000 души. Според местната здравна инспекция причината е, че хората твърде късно търсят лекарска помощ. В същото време обаче в болницата на града няма места и пациенти се превозват до столицата. Другите две области, в които броят на починалите е висок, са Монтана и Сливен. 51 жертви на всеки 100 000 в Монтана и 43 починали в Сливен на 100 000. В столицата от COVID умират 14 души от всеки 100 000 души. Броят на настанените в болница също расте, вече доближава 7400 души. Пациентите с нужда от интензивна грижа са 607. Именно заради големия брой пациенти с COVID в изключително тежко състояние в столицата ще бъде създадена постоянна база с интензивни COVID легла към болница Свети Иван Рилски. Обмислят се и още варианти за разкриване на нови легла. На среща между здравния министър Стойчо Кацаров, директори на болници и президента Румен Радев е обсъдено на този етап мерките да не се затягат, като ще се засили контрола по тяхното спазване. Разкриване на още интензивни легла и контрол по спазване на сегашните мерки. Така здравните власти се надяват да овладеят ситуацията. Към болница Свети Иван Рилски ще бъде обособен център за интензивна COVID-грижа, в който ще работят екипи от други болници. Ще се открият между 40 и 60 легла, които ще се оборудват наново. Там стаите са почти готови, има кислород, ще се закупят респиратори, монитори, мониторни системи и всичко необходимо. И там ще бъде постоянна база, която ще се става като резервна база за интензивно лечение. Още 50 легла поетапно ще се разкриват в столицата, най-вече в големите частни и общинските болници. По-малките лечебни заведения ще предоставят свои медици за обслужването на новите легла, включително и болниците от Софийска област. До понеделник в болница Лозенец ще се разкрият други 40 интензивни легла с респиратори. За сега остават тези мерки, като евентуално се разчита да се позасили контрола. Над 200 км се налага да изминават пациенти с COVID от Видин, за да получат лечение. Спешна помощ в града всеки ден транспортира по няколко човека във влошено състояние до столицата, заради липса на легла в местната болница.
В съседните области отдавна всичко е заето. В момента имаме един пациент, който го караме в София, в Александровска болница. Петима лекари, 10 сестри и 7 санитари обслужват 90-те COVID легла във Видин. Още легла могат да се разкрият, но липсват медици. Решение би могло да бъде насочване на персонал от лечебни заведения, в които не се лекува COVID, да бъдат временно командировани към област Видин. В Карнобат има списък на чакащите за болнично лечение. Това са неосложнени пациенти, за които амбулаторно се грижат личните лекари и лекари от болницата. Отделението работи на пълен капацитет с 25 разкрити легла, които са запълнени, свободни места няма. Евентуално, ако има изписан болен, тогава се освобождават само по 1-2 места, но списъка на чакащите, които са заприемани, е доста... Интензивно COVID отделение в Карнобат няма. Пациентите в много тежко състояние се превозват до Бургас. Предните вълни имаше сравнително по-малко брой пациенти, които се налагаше да превеждаме, но натоварването е много голямо и за персонала, и за лекарите, и за сестрите, и за санитарите. В Бургас обаче ситуацията също е на ръба. За последните 10 дни в страната новозаразените доближиха 50 000 души, а починалите надминаха 1300. Списък на чакащите, за да влезеш в болница. Учениците от 1 до 4 клас вероятно ще се върнат в клас на 8 ноември. Това каза заместник здравният министър Димитър Петров. До тогава се очаква да пристигнат щадящите тестове и да бъде постигнато съгласие от родители и учители по темата. От Образователното министерство уточнява, че родителите ще бъдат уведомени за връщането на децата в клас поне 2 дни по-рано. В разгара на COVID-кризата и на четвъртата вълна, фалшивите новини, свързани с вакцинацията, продължават да цъфтят. Репортерите ни пък продължават да проверяват фактите и публикациите, придобили популярност в социалните мрежи. Какво откриха днес, питаме Тихомир Игнатов. Добър вечер. Добър вечер. Все повече снимки на лекари се използват във фалшиви статии срещу вакцинацията. Оказва се, че историята на медицинската сестра от Сливен, за която ви разказахме, не е прецедент. Лаборантка от Пловдив с близо 40 годишен стаж също попадна в измамната схема. Снимките най-често се взимат от интернет страниците на болниците. След това се публикуват кратки, но за сметка на това изключително емоционални текстове, които имат за цел да формират негативни обществени нагласи срещу вакцинацията. Какво обаче показва елементарната проверка на твърденията, които доста често се разпространяват лавинообразно. Вижте в следващия репортаж. Медицинска сестра с 30 годишен стаж напуска работа в знак на протест срещу вакцинацията. Това е поредният фалшив сюжет в сайта Народна воля. Сестра Галева отказва да участва в този геноцид и предупреждава, че никой не знае какво има в разтвора. Този път използваната снимка е на Тея Циеровска, старши лаборант в клинична лаборатория в Пловдив. Не слагам ваксини и не убивам хора. Притесних се, защото няма как да докажеш, че ти не си сестра Галева за хората, които не те познават. Тея изпратила съобщение на Фейсбук страницата на сайта, че ще си потърси правата, но била блокирана. Откраднатата снимка е направена през 2008 година от пловдивски сайт, когато лаборантката е коментирала недостига на медицински сестри в здравеопазването. Друга фалшива новина, която за кратко добива голяма популярност. Доктор Петър Неделчев предупреждава във Фейсбук, че е получил обаждане от Здравното министерство, че ако не накара пациентите си да се вакцинират, ще му отнемат лиценза. Според Българския лекарски съюз, подобни фалшиви новини допълнително объркват обществото, което и без това е силно разколебано. Показват го проучванията. 45% от населението официално е заявило, че няма да се вакцинира. Който желая да си намери правилната информация, той може да я намери. Но тя едва ли е в Фейсбук или други такива групи. Да се обърнат към човек, който е вакциниран и е добре. Да се обърнат към лекар, на когото те се доверяват.
Проверка на екипа ни установи, че снимката на доктор Неделчев обикаля мрежата под различна самоличност. Откриваме я в Twitter, където се публикуват научни материали по темата обществена пропаганда. В друг сайт пък снимката се използва в наръчник за рисуване на портрети. Според експерти, зад подобни профили обикновено стоят тролове. Много хора свикнаха, че е нормално да се държиш като трол или да получаваш пари за трол, което е, лично аз мисля, че е голям проблем. Алгоритмите на социалните мрежи имат нужда да бъдат захранвани с информация, която ще отключи емоцията на хората. И другото, което е, те знаят, че има хора, които са склонни след това да почнат да споделят, без да проверят този човек съществува ли и това възможно ли е. При съмнение за достоверност от Българския лекарски съюз напомнят, че всеки лекар, който може да упражнява професията медицина, фигурира в електронен регистър. Справка по име може да се направи онлайн на техния сайт. На фона на морето от фалшиви новини, до редакцията ни стигна сигнал за учителка, която разказва на децата, че от ваксините се умира. Този сигнал повдигна въпроса какво изобщо достига до учениците по темата COVID и защо няма информационна кампания, насочена конкретно именно към децата в училище и най-важното основана на факти. В следващия репортаж чуйте разказ на едно дете след един импровизиран урок по COVID и ваксини. По програма ученикът в начален курс, чиято анонимност ще запазим и чийто глас ще променим, имал редовен час, различен от час на класния. На практика обаче получил лирическо отклонение на тема COVID и ваксини. Класната им е обяснявала за вредите от ваксините срещу COVID-19. Ти ми разказа, че една жена се ваксинирала и два дни след това не умряла. И какво друго каза? Че според нея не COVID е проблем, че според нея от ваксините са умрали повече хора, отколкото от COVID. То се притесняваше за мен и за баща му, тъй като ние сме ваксинирани, и ни обясняваше, че неговата учителка е била категорична и сигурна, че хората, които си слагат ваксини, всъщност ще умрат. Без никакви факти, но и без другата гледна точка. Те на тази възраст, според мен, приемат безкритично всичко това, което чуват от учителите. Ама това целият клас, докато бяхте? Да. В час? Да. В Министерството на образованието не знаят за този случай. Ние нямаме такъв постъпил сигнал. Бих посъветвала, ако родител стане свидетел на такава ситуация, да разговаря с учители, да подаде съответния сигнал, за да можем да реагираме. Въпросът на майката обаче излиза от конкретния казус. Според мен е важно в такава ситуация да се говори с факти, проверена информация, не информация прочетена в някоя социална мрежа. Докато у нас някои училища въвеждат заповеди да се говори 5 минути за COVID, без да е ясно за какво точно ще стане дума и каква ще е интерпретацията на учителя, в други училища в Америка, например, за децата са подготвени научни видеа, поднесени по различен начин за различните възрасти. У нас, за сега, информационна кампания МОН е насочило само към учителите. Министерството на образованието и науката е дало в насоките линкове с точна научна информация, която може да се ползва, да зададе своите въпроси, да получи аргументирани отговори от медицински водещи специалисти в областта. Науката е водеща във всяко отношение, когато говорим за образование. Министерството предполага, че информацията, дадена на учителите, ще стигне в същия вид до децата. Но, както разбрахте от този случай, това е само предположение. И сега, извън интерпретациите, които мнозина си позволяват, както видяхме, съществува и статистиката. А според нея, освен огромния брой заболели, виждаме и нещо друго. Три пъти са се увеличили поставените ваксини след излизане на заповедта за зеления сертификат. Това сравнение с предходните 8 дни. Но от 21 октомври до днес са приложени над 150 000 дози, а само между 13 и 20 октомври близо 50 000 дози. Срещу зеления сертификат за достъп протестираха днес обаче представители на бизнеса в София и в цялата страна. Те твърдят, че не са против него, а против начина, по който е въведен. Искат сертификатът да е задължителен за държавната администрация, както и да се издава на хората с антитела. Настояват още бързите антигенни тестове да бъдат безплатни.
В София протестът блокира Орлов мост. След това недоволните представители на бизнеса се насочиха към Министерството на здравеопазването с искане последната издадена от министъра заповед да бъде коригирана. Искаме той да бъде въведен навсякъде, за всички български граждани, да не дискриминират отново едни и същи хора, да бъде признат теста за антитела. Да бъдат безплатни тестовете, както навсякъде в Европа, за да може хората спокойно да спортуват, да се забавляват, въобще като цял живот да продължи да бъде нормален. В Хасково протестиращите издигнаха тухлена стена пред областната администрация, за да покажат, че има стена между тях и управляващите. В Пловдив представителите на бизнеса блокираха ключови кръстовища и предизвикаха големи задръствания в града. Масово приемане на зеления сертификат за по-голяма част от обществото и икономиката. Във Варна в шествието се включиха представители на над 400 заведения. На първо място да се признават тестовете за антитела, така както е в Австрия и в Швейцария. Знаем, че много хора са преболедували, над 5-6 пъти има скрита заболяемост. В Благоевград поискаха и компенсации за бизнеса, защото в момента оборотите са паднали с над 80%. Искаме да видим как държавата и по какъв начин ще спази обещаното, а именно помощи за бизнеса, защото в момента всеки един от ресторантите, който е напълно фалирал. В Бургас също се оплакаха от празни заведения. Работим на 100% вакциниран персонал, а реално нямаме работа. Аз съм абсолютно здрава с антигенни тестове. Всеки ден си правите? През ден. И с малките намаления, които са в момента, 10 лева на 2 дни, смятайте. До кога ще е, не знам. В Русе голяма част и от работещите в ресторантите и кафенетата не са вакцинирани и отказват да се вакцинират. Някои вече са напуснали, а други през ден си правят тестове, настояват и сертификатите да не важат на открито. Имам антитела и питам министърът, който се върти като фурнаджийска лопата, който преди да стане министър говореше едно, след това говори друго. Защо ни признават на преболедувалите? И във Велико Търново представителите на заведенията блокираха основни улици в града. Там се обявиха и против високите цени на електроенергията, което допълнително утежнява положението им. Според президента Румен Радев, пълното затваряне на държавата не е решение на проблема с увеличаващия се брой заболели, защото след няколко месеца сценарият отново ще се повтори. Пред студенти и преподаватели от Медицинския университет в Пловдив, Румен Радев отново отбеляза, че въвеждането на зеления сертификат поражда напрежение сред хората, но алтернативата е пълен локдаун. Най-големият проблем е, че ако сега затворим с локдаун и така решим проблема с пика, след няколко месеца ние пак ще трябва да имаме локдаун. С това решението е съзнателност и отговорност на всички, не само към своето здраве. Трябва да бъде намерен баланс между това как да се спасяват хора по най-добрият начин. Първо да се предпазват от заболяване и в същото време да не се нанасят трудно поправими щети върху държавата и обществото при едно пълно затваряне. И мнение на служебния правосъден министър по казуса с двойното гражданство на Кирил Петков. Професор Янаки Стоилов оцени решението на Конституционния съд, че Петков не е отговарял на условията, когато е назначен, като обоснован. Какво следва според Стоилов? Няма проблем с решенията на Министерския съвет, защото той е колективен орган. Индивидуалните актове, които Кирил Петков е издал като министър, остават валидни, но могат да бъдат атакувани. Министерството на икономиката прави анализ по темата. Всички наредби, правилници и заповеди, които Кирил Петков е издал, докато е бил служебен министър, са стабилни и остават валидни. Те обаче могат да бъдат атакувани от заинтересовани страни. Но очаквате ли, че би могло да възникнат съдебни спорове по някои от актовете? Аз очаквам не само и не толкова по юридически причини, колкото по политически да бъдат оспорвани някои от най-чувствителните решения, които той е издал. Заповедите, с които служебният икономически министър в първото правителство на Стефан Янев е освобождавал от постовете им управители и директорски бордове на дружества, на които икономическото министерство е принципал, са част от актовете, които могат да бъдат атакувани като нищожни. Възложила съм на екипа на министерството да направя анализ, кои актове биха били евентуално засегнати от съдебни бъдещи спорове. Така че това е първата стъпка, която правим в тази посока.
Даниела Везиева коментира още, че при съдебен спор, ако има отменени от съда актове на предшественика й, тя би ги преподписала и така те да останат в сила. Икономическа полиция и НАП влязоха в централата на държавното дружество Автомагистрали. Изземва се цялата документация за строежа на магистрала Хемус. От дружеството коментираха, че разследването е започнало отдавна и вече са предоставяли документи на ДАНС, Националното следствие и прокуратурата. Иво Никодимов работи по тази тема. Добър вечер, Иво. Какво точно се разследва, да ни кажеш? Добър вечер. Проверяват се двата основни инхаус договора за строителство на магистрала Хемус, както и последвалите договори, които пък автомагистрали са сключили за доставки, услуги и специфични дейности с частни фирми за строящите се в момента лотове, както и още за 4, 5 и 6, които са в начален етап на строеж, и дори за 7, 8 и 9, по които все още не се работи. Вчера от националната полиция, припомням, извършиха и заснемане с дрон на строящия се участък от автобана край Лот. Разследващите от Икономическа полиция и служителите на НАП са влезли в офиса на Автомагистрали малко след 14 часа. Дали ще е днес, дали ще е в един такъв момент, в който ни хванаха неподготвени, така да се каже, тъй като с колегата току-що се бяхме прибрали от Агенция Пътна инфраструктура. Поискали са всички договори за строежа на магистрала Хемус по инхаус възлагането. Проверяват се и контрактите за наемане на техника и строители за автобана. Имаше и предварително писма, които са ни искали документи, сега вече на място допълват информацията, която имат. Ако мога така да допълна. На място в офиса на дружеството разследващите разпитват част от служителите, които са съгласували договорите преди тяхното подписване. Според информация на Посвета и у нас, други са призовани на разпит в дирекцията на полицията днес и утре. Сред тях има и бивши шефове на дружеството. Още 5-6 човека вероятно. Общо, може би 7-8, те си имат списък с лицата, които би трябвало да разпитат. Според новото ръководство на Автомагистрали, проблемът е, че чрез договори за наем на техника реално се възлага подизпълнение, но отговорността остава на държавното дружество. Не става дума за завишени цени или за нещо друго, просто става дума за едно скрито подизпълнение, при което гаранционната отговорност лежи изцяло на нашето дружество. Според Христова, заради авансовите плащания има риск при спиране на работата по обекта, загубите да са за сметка на държавата. От МВР съобщиха, че подробности по разследването ще бъдат дадени утре от двамата служебни министри Бойко Рашков и Виолета Комитова и от шефа на НАП Румен Спецов. В прокуратурата пък има досъдебно производство, което е по доклад на Сметната палата от одит в Автомагистрали. По това разследване работят следователи от Националното следствие. Иво Никодимов, за хода на разследването около строежа на магистрала Хемус има ли нарушения? Ще разберем, надявам се. Сега към друга тема. Пълна подкрепа от държавата и промяна в закона за българското гражданство. Такива очаквания имат македонските българи от София след изборите. Те отново поискаха да бъдат записани като един от държавнотворните народи в югозападната ни съседка и подкрепа за техните права. Още от Александър Марков. Девете сред най-старите организации на македонските българи за първи път дойдоха в София заедно. Очакванията им. Ние искаме да видиме две неща от българската политика. Първо, искаме да видиме една силна дипломатическа офанзива и второ, искаме да видиме ясна политика към българската общност в Македония. Да бъдат записани в Конституцията на Република Северна Македония като държавотворен народ, да спре гонението срещу тях, да спре езика на омразата, да спре историческата фалшификация. Това са очакванията на българите в югозападната ни съседка. Очаквам облекчения, по-точно нов закон за гражданството, за македонците, които аплицират за българско гражданство, да се облегчи ситуацията. Да бъде прекратено гонението срещу пробългарски настроените медии в Република Северна Македония. Опитваме се да представим България такава каквато е, а не като плашило, което иска да вземе нещо на хората в Македония. Посещението на македонските българи е важно само по себе си. Акцента върху правата на македонските българи е съществена промяна в политическата позиция на София към Скопие. Тя е по-лесно защитима пред Брюксел по линия на копенхагенските критерии за добросъседство и пред партньорите ни от Европейския съюз.
Сериалът на БНТ и Мирамар Филм порталът е класиран в 10-те най-добри сериала на европейските обществени телевизии за 2021 година. Продукцията ще бъде представена на ежегодната среща на Европейския съюз за радио и телевизия на 9 ноември. Хитовият сериал е с потенциал да достигне нови пазари, смятат експерти. БНТ излъчи лимитираната поредица порталът с елементи на драма, романтика, криминале и научна фантастика през пролетта. Главната роля на криминален психолог, който пътува във времето, влезе Велислав Павлов. Сериалът събра любимците на публиката и нови екранни надежди. А сега, гласовете на България и Нора Арсова. Приятна вечер. Приятна вечер.